Васил Владиков живее в 34 квадратен апартамент. В знак на протест срещу високите сметки за ток, мъжът е поискал от компанията EVN да му демонтират електромера и да спрат да му доставят електричество до дома. Те са готови да ми доставят. Аз се отказах от тях, защото живеех в Коматево и тук плащах за парно, което не ползвам, парно нямам. Васил живее 4 години с по 2 лева на ден, за да спести средства за соларни панели, които да монтира на своята тераса. Е така, от любопитство да видя какво ще получа, макар че бяха скъпи. Аз пък исках да изпробвам. На всеки му се иска с... Не знам дали на всеки, но да мен ми се иска. С по-малко енергия да стане, ако може с хич. Да и отгоре да дойде. Когато има слънце, пенсионерът зарежда първо бойлера. Има ток за телевизор, но за отопление енергията не достига. В най-студените дни използва газова печка. Животът на панелите е 20 години. Васил Владиков е инвестирал в тях 9000 лева. Цената на панелите, които съм купил, някъде за около 26 години, там колко беше, са изплатят. А пък аз може да не живея толкова. Това предварително ми е ясно, но аз ги взимам за себе си, не ги взимам за другите. Пенсионерът от Пловдив е единственият жител в квартала, който може да се похвали, че не плаща сметка за ток, без да трупа задължения към електроразпределителното дружество.